22 май, вторник. Приятна майска нощ, отдавна вече всеки спи. Абсолютно никой не подозира, че голямо количество сеизмична енергия бе освободено на 10 км подземната кора. Сеизмична енергия, която точно в 3 часа се превръща в едно от най-големите земетресения, познати на България от много време. Сеизмичните трусове с епицентър между селата Мещица и Витановци са с магнитуд 5,8 по скалата на Рихтер. Много хора в паника напускат домовете си. Ужасът, през който преминава всеки през тази нощ, е колосален. Какво се случи нощта на 22 май? Страшно беше. Къщата се разлюля. Който не го е преживял, той не знае за какво става на въпрос. И много кратко. За 12 секунди порази и направи за години. Беше много страшно. Много се спашихме, много разрушения. Невероятен шум. Последва едно леко разгоряване. След няколко секунди започна всичко да се тресе. Нещо страшно. Дано повече да не се повторя. За 15 секунди къщата ни бе разрушена. Опустошително земетресение. Както се вижда от къщата, в момента се бориме да възстановиме. А какви бяха щетите по къщата? Значи къщата, долният етаж беше напукан тотално цели. Ами огромни. Огромни щети. Оцекила се цялата стена. Вътре пукнати ни дълбоки. Имаше 2 отворени стени на първия етаж. Ми бяха опустошителни. В момента вторият етаж е разрушен, покрива също. Всички на долния етаж, всички стени са почти разрушени. Целият втори етаж наци беше отцепил от плочата. Просто не беше безопасно за живота. 2 дни преди земетресението в Перник, друго такова поразява Италия. Италианското земетресение попада в същата категория като нашето – умерен трус. Всички земетресения с магнитуд от 5 до 6 по скалата на Рихтер попадат в тази категория, но съдейки по нанесените щети, човек би могъл да си промени дефиницията на думата умерен. Подадени бяха над 9000 молби с поискване за помощ. Предоставени бяха 104 палатки и 48 фургона за настаняването на 570 души, а на около 10 от пострадалите къщите трябваше да бъдат разрушени, тъй като не бяха безопасни за живеене. На тяхно място бяха построени чисто нови, уютни постройки. А от 6 октомври стартира кампания за набирането на доброволци, които да помагат с каквото могат на нуждаещите се от помощ. Здравей, ще се представиш си? Да, казвам се Любка. Здравей, казвам се Светлана. Аз съм Павлета и не ям пръст. Кане, Пламен се казва. Аз съм Ружа, аз съм Натали. Валя съм на 32 години. Здравей, Елена. Аз съм Нали от Габрово. Казвам се Лазарина, на 27 години. Няма, казвам се Димитър. И с какво се занимавате днес? Ами, мъкнахме различни неща. Ами, с една пръст трябваше да я разстелим. Общо така не мина целият ден. И както вече казах, вадихме пирони. Мисля, че това е едно изключително полезно умение. Помагаме за направата на покрива, като си има майстори, които се занимават главно с това. Днес с ето тези тухли, които са туктаме цели, повечето парчета. Малко сортиране, малко подреждане и изхвърляне на боклуци. В кампанията вземат участие общо 46 души, предимно млади момчета и момичета без много доброволчески опит. Включват се и много чужденци, няколко американци, французи, турци, дори и един от Катар. Повечето научават за кампанията от фантастичното пространство на интернет, а някои от тях дори водят приятел. Всички тези прекрасни хора помогнаха на повече от 14 семейства по време на кампанията. Какво те кара да си тук днес, да си доброволец? Ами, просто искам да помогна. Дойдох още първия път, много ми хареса самата организация на акцията. Помагам на хората в нужда, без да искам нещо в замяна, което чувството на края на деня е несравнимо с нищо друго. Дойдох миналия път за първ път. Ми хареса. Мисля, че като почнеш веднъж вече няма спиране, в смисъл въобще не го мислиш повече. И в края на деня, доброволците, доволни от свършената работа, пострадалите, благодарни, че има доброволци и всички, леко уморени, усмихвани уста си вземат довиждане. И към края, ако искате да кажете нещо към самите доброволци. Благодарим, че има такива деца. Сърдечно благодарим за помощта. Ако не бяха те, много неща нямаше да се свършат. Много благодаря. Поздравявам тая идея, който я е измислил
за тия доброволци. Благодарен съм на доброволците. Те 3 пъти идваха. Всички деца работят безпогрешно. Аз съм много доволна от Ружа и Пламен. Не се спираха да работят. И пожелая всичко най-хубаво в живота. Много късмет, много щастие, много успехи и всичко каквото са захванали да го довършат до край и много късмет. Аз съм неговата съпруга, искам да кажа само 2 думи, че има още надежда за България и съм безкрайно очарована, че има такива млади хора, които се раздават безрезервно, без да търсят ответно някакви дивиденти, без да съвсем чистосърдечно от сърце идват и помагат и съм безкрайно доволна. Докато има такива млади хора, значи преди да дойдат, може да се каже, че бехме изгубили надежда за тази държава за всичко, изобщо. абсолютно, да. Много ви благодаря. Направо сте страхотни. Аз съм безкрайно очарована.